Ти си толкова превъзбуден, че се фърляш на... Отива един приятел в къщи след работа да си цведя и каза: "Любов моя, здрасти." Значи каза: "Любов моя, здрасти, цведя." Значи, че отива да изневери жена си. Каза: "10 часа имам среща с шефове, ще ми дадат, нали, увеличение на заплата, така че трябва да хода на среща." Жена му вика: "Що ме така, криза има, може да ходиш, мъжо, не се притесняй." Отива той да се изкъпи, отива жена си така, хитра, и бърка така в джобчето, изважда една бележка, пише: "Скъпи, чакам те в 10 часа да ядеме пуйката." Кой къде отива и какво вади? Аз чакам те в 10 часа да ядеме, любовница му пише, да ядеме пуйката и белия сос, който най-хубаво го правя аз. Жена му нищо не каза, излиза мъжа от баня, ама му кни. Излиза мъжа от банята и жената вика: ела мъжо сега. "Ма аз, нали ме бях любов твоя" и така нататък. Един бе трака, дамба, думба, трики, троко, втори бе трака, друга, трики, троко, умря мъжа. Така много си умори. И става в 9:30, жената вика: "Трака, труко, какво е, господин Станислав? Какво искаш сега? Да кажа, че са свалили дрехите и чингири-мингири, тингири-фунгуру?" Извинявайте, наши зрители, ама господин Станислави само ме прекъсва. И отива в 10 часа точно при любовницата. Любовница вика: "Здрасти, скъпи, хубавото, най-уникалното, съм уморен и ще ядеме хубавата пуйка и после ще ходиме да легнем." И тя, любовницата, все още по-хитри, така че отиде и тя да провери в джобчето. Проверява в джобчето, отвари листчето в джобчето и вика, пише листчето: "Мръсница такава, яш пуйката, но да знае, че белия сос си остана в къщи."